А, Здравейте хора! В днешното видео ще ви покажа как да си изтеглите модове за Minecraft. Значи от това приложение можете да си изтеглите, сега ще ви покажа. Чете в Google Play, защото може и от друга да, ама то от Google Play най-вече по-добре. Така пишете, пишете модове, само дето аз го пиша на английски форум Minecraft Car, само че само пишете mods for Minecraft. И давате, виждате го това, Minecraft, давате инсталиране, само дето аз си го актуализирам, но аз не знаех, че има. Но за целта, за тия модове, ще трябва да си инсталирате истинската Minecraft. И за това, и за тази цел ще инсталираме и плюс Minecraft. Спокойно. Ще имате Minecraft. Ако искате някакви други игри, които искате, ще ми кажете и веднага правя видео за тях. Така, дата му отваряне. Де факто той зарежда. И чакате. Има сървъри. Има доста яки неща. Ето това е тук в менюто. Има реклами. Като искате да напишете нещо, ще ви иска реклами. Но ще ви обясня и как се теглят. Така, отивате в Google, за да инсталираме Minecraft. Така. Пишете Minecraft Download Free Android. Ако искате, ще я поизчакам 2-3 минутки. За да можете да го препишете или да го спрете на пауза. Така. Или да си го преснимате. Така. Ще чакам до 2 минути и 25. За да можете да имате време за да видите. Защото аз много трудно сваш. Като гледах преди как да си сваля Minecraft, много трудно се хващах това. Така, давате Minecraft App Download. Ако искате, сега се сетих, давате изтегляне на Minecraft и Download Minecraft, да направим видео как да играете заедно в тази Minecraft, която аз сега теглях. С други хора, можете и с мен да направим едно лайфче, но за целта трябва да се абонирате за канала и да харесате клипа. То поне ми трябва поне над 50 абоната, за да ги правя тия неща. Но абонирайте се за моя канал още сега, за да пуснем едно лайфче и да играем заедно Minecraft. Така, нека се върнем към видеото. Давате изтегляне, изтеглете Minecraft, най-новата версия. Давате close, т.е. тук горе. Аз на мен го изтеглих, защото се опитах да направя видео, но обаче не стана. Само дето е това, ще го махна. Сега, изчаквате тук да се инсталира това. Само дето аз я имам и не ми се трие, защото имам доста много неща и не мога да си ги върна после. Така, дата на Minecraft, later версията. Дата неизвестно, т.е. приложението се подготвя, дата му инсталиране. Чакайте и това тук да ви се инсталира. И така, ето че при мен, ето не бе инсталирано. Чакайте малко. Знаете ли защо не бе инсталирано? Защото аз я имам тази Minecraft. Затова. Но при вас ще стане. И ако имате Redmi като моя телефон, ще изчакате да ви сканира за вируси, защото не се знае какво има в тия сайтове. И това ви сканира за вируси. И да, то никога не съм имал вирус, дори на лаптопа си, но ще ви покажа някой ден и за лаптоп как да си инсталирате Minecraft безплатно. Така че, ето сега ще влезем в Minecraft.
и ще ви покажа. Не знам дали вчера гледахте мача Испания срещу Португалия. Напишете ми в коментарите за кои бехте. Аз бех и за двата отбора. Заради Роналдо и заради Испания. Най-много за Ламин Ямал никога няма да бъда, ама за Испания мога да бъда. Но Франция, ако стигнат срещу тях, могат да ги очистят Франция, защото виждате колко са силни. Диктатора Ембапе там, Олисей, Дембеле и така нататък. Да се връщаме към това. Чакайте. Сега ще скипна за малко. Звънят ми. Така, и ето, че сте тук в Майнкрафт, това ви е скина, Стив. То някой ще ви е по-различен. Дадете игра. Създавате на нов свят и така. Аз тук съм си инсталирал модове от това приложение, където ви го показах. След като имате Майнкрафт, би трябвало да знаете какво да правите. Така, влизате в това приложението. Да покажа как да си инсталирате модовете, за да играете. Мод. Или т.е. сървър. Аз де-факто ще взема това. Първото. Не давате това синьото, а давате това оранжевото, където трябва да изгледате две реклами. Давате затваряне и отново чакам. То понякога бъгва и не става рекламата. Ето при мен бъгна. Има приложението, има доста бъгове в нея. Така,